Уважаеми професор Методиев, уважаеми членове на настоятелството и академичния съвет на Нов български университет, скъпи колеги, скъпи студенти, скъпи гости. Тази церемония поставя началото на 32-та академична година в Нов български университет. Начало, което няма как да не възпламени страстта ни да мечтаем, да учим и да бъдем по-добри в това, което правим. Позволете ми в началото на церемонията да представя ръководството на Нов български университет. Професор Веселин Методиев, председател на настоятелството. Професор Пламен Дойнов, ректор на Нов български университет. Доктор Георги Текев, изпълнителен директор на Нов български университет. Професор Пламен Бочков, член на председателския съвет. И колегите от академичното ръководство, доцент доктор Юлиана Галабинова, заместник ректор по качеството и акредитацията. Главен асистент доктор Емилия Димитрова, заместник ректор по научно-изследователската и творческа дейност. Главен асистент доктор Димитър Трендафилов, заместник ректор по международната дейност. Главен асистент доктор Георги Гочев, декан на факултета за базово образование. Доцент доктор Илия Кожухаров, декан на бакалавърски факултет. Професор доктор Борис Сергиенов, декан на магистърски факултет. И доцент доктор Венцислав Джамбазов, декан на факултета за дистанционно, електронно и надграждащо обучение. За мен е чест да бъда водещ на тази церемония. Моето име е Кристиян Постаджиян и съм заместник ректор по учебната дейност. Тук е мястото, на което бих искал да благодаря на професор Георги Петков за великолепното изпълнение на университетския хор. Както и на доцент доктор Анна Пампулова, режисьор на днешното събитие. Сега бих искал да поканя за приветствени думи ректора на МБУ, професор Пламен Дойнов. Заповядайте. Уважаеми професор Методиев, председател на настоятелство на Нов български университет, уважаеми членове на председателския съвет и на настоятелството, членове на академичния съвет, уважаеми колеги, скъпи студенти, родители и особено специален поздрав към първокурсниците на Нов български университет. Добре дошли! Този месец предстоят избори. Но аз няма да се изкуша да ви призовавам да гласувате, защото според мен вие вече сте направили един от най-важните избори в живота си. Избрали сте първо да следвате и второ избрали сте Нов български университет. Това, повярвайте, е много сериозен избор. Избор, който ние в Нов български университет много добре осъзнаваме какво означава. Но той означава, освен наши отговорности за това да ви водим по пътеката на знанието, на различни видове умения, означава и нещо, което непрекъснато ще срещате в аудиториите на университета, в неговите коридори, ако щете в неговите кафенета и ресторанти. А това ще бъдат отново и отново серия от избори. Вие непрекъснато ще трябва да избирате. И това понякога е тежка тегуба. Понякога е много неприятно. Защото едно е да избираш какво ще се обличеш днес. Едно е да избираш дали да се обадиш на приятел или не. Но все по-често ще трябва да се избира това какъв курс да запишеш, каква
курсова работа трябва да създадеш. А някой, когато се успи от вас сутрин, ще трябва да избира това дали бързо да става или да пропусне лекцията си. Или дали да се възползва от текущото оценяване в Нов български университет, или пък да се яви на сесия, вместо да се възползва от текущото оценяване и да се яви на изпит, където нищо не се знае. Така че това са такива избори, които също сякаш минават и отминават, но имайте предвид, че Нов български университет ще вдига залога. Ще ви предлага още и още неща да избирате. При това всички те ще изглеждат привлекателни. Те ще бъдат привлекателни, например, с това, че след втори курс ще може да изберете така наречената minor програма или втора специалност, която е напълно безплатна, т.е. тя е включена в курса ви за обучение. Ще трябва да избирате между многото клубове, които имаме тук. Те са така наречени клубове по интереси, или просто клубове, където ще може да общувате със свои съмишленици по теми, които ви вълнуват. От читателски клуб, през клуб за дебати. Впрочем, моята истинска препоръка е да изберете всички инициативи на студентския съвет на Нов български университет, защото те са много и те ще ви предложат много пространства, които да обитавате истински. Разбира се, не забравяйте, че в Нов български университет има и ресторанти, има и кафенета. Те не са просто обаче места за консумация, както лесно може да се досетите, а те са отново места за срещи, а защо не, не искам да ви плаша наистина с тая дума, но ще продължавам, ще настоявам на нея. Отново и отново ще избирате. Тук в Нов български университет може би ще изберете и вашата любов. Понякога пък ще ви сполети, т.е. тя ще ви избере. Един ден може да искате да не ви избирала. Но така или иначе, няма как да се лишите от тези избори. И точно това време, между вашата 18-та и 19-та година и вашата, няма да ви казвам 27-28, защото по-рано трябва да завършите, 23-та-4-та година, ще бъде времето на серия от избори. И след това, разбира се, новият голям избор е от тук нататък след университета на къде. Но аз няма да прескачам години и времена. Бих ви помолил да се съсредоточите върху изборите, които ви предстоят сега. В Нов български университет ще ви помагаме да ги извършвате. Те не са просто, както гласи клишето, информирани избори. Да, ще ви даваме информация, богата. Впрочем, очаквайте всеки момент доцент Постаджиан. Първият университетски чатбот, който ще може да се възползвате и ще получавате изключително богата информация, и той ще бъде вашия пътеводител в университета. Но освен този информиран избор, ние съвсем плахо, хайде не плахо, но внимателно, ще се опитаме да ви предложим и един друг избор. Той е много рискован и си давам сметка, че звучи претенциозно. Но онези от нас, които не се страхуват да бъдат последователни в своя етичен избор хора, ще ви дават възможност да избирате между добро и зло. Не сте длъжни да им вярвате, да ни вярвате, но ние няма да искаме това. Ние ще ви предлагаме аргументи в полза на доброто. И ще ви помогнем да разпознаете злото, което на пръв поглед е лесно да бъде разпознато, когато има лице на насилие. Но има и друго зло, което се представя като ненасилие. Едно меко зло, което е свързано с уж добронамерени лъжи, уж представяне на възможности, които всъщност са фалшиви. Както фалшивите новини, впрочем.
никога няма да ви излъжим в Ново български университет. И вие сте направили много важен избор. Да сте тук. На добър час. Благодаря на професор Дойнов. Традиция на Нов български университет е да посрещаме академичната година с вдъхновяващи слова на изтъкнати личности от нашето общество. Днес в тази роля ще влезе доцент доктор Нина Найденова. Тя е един от водещите оперни режисьори в България. Нейни постановки се играят с успех в оперните театри в страната и в задгранични гастроли в цял свят. Специализира оперна режисура в операта «Ла Скала» Милано. Нейната личност е неизменно свързана с Нов български университет още от 1992 година. Води курсове в областта на оперната режисура, актьорското майсторство, управление на културни институти и семиотика на изкуствата. Защитава докторска дисертация в областта на музикалната семиотика. Завършва и магистърска степен оперна режисура в МБУ. От 2013 година доцент Найденова е директор на Държавна опера Пловдив. Ръководи Организационния комитет на оперния фестивал на античен театър с международно участие Опера Open, създател е на редица платформи за култура и образователни програми за деца. Реализира като менеджер знакови проекти през 2019 година в рамките на Пловдив, Европейска столица на културата. Носител е на награда Пловдив през 2015 и 2019 година за музика, наградата Борис Христов за изключителен принос към развитието на културния живот през 2021 година, Кристална лира 22 година за менеджмент в музикалното и танцово изкуство и Златно перо 2023 за принос към българското изкуство и култура. Страстта на интелекта е темата, с която доцент Найденова ще ви приветства днес. За мен е удоволствие да ви поканя на сцената. Уважаеми членове на настоятелството, професор Методиев, уважаеми колеги, студенти, уважаеми първокурсници, за мен е изключително удоволствие да продължа темата за изборите и да споделя моите мисли за това. Човек има в живота си изброими мигове на вълнение. Един, два, три. Мигове, които оставят следи дълбоко в сърцето. Като първия учебен ден, първата целувка, като раждането на първото дете. Вярвам, че и за вас днес един от тези дни е с по-особено вълнение. Вълнение, което ще призная, е взело и мен. Заставам пред вас като човек, извървял пътя на студент от първите дни на създаването на този нов и български университет в далечната за вас, но не и за мен, 1991 година. Когато получих поканата да изнеса академичното слово, изключителна чест за мен, като на филмова лента превъртях първите си дни в моята Alma Mater. Alma Mater в превод от латински буквално означава майка-хранителка. Термин, с който в Древен Рим са наричали богините майки, а в средновековното християнство самата Дева Мария. Днес по традиция всеки студент нарича собствения си университет Alma Mater. Само неговите възпитаници за него университета е майка-хранителка. Позволете ми да ви разкрия с емоция моето начало в този университет. Помня първата си лекция като студент. Проведе се в един апартамент в кооперация на емблематичната за онова време, 90-те години, градинката на Кристал. Да, в апартамент преди 33 години времето беше бурно като днес, но за разлика от нас се раждаше радикални идеи, промениха се социални и политически системи и нагласи, умираха утопии, раждаха се нови. Точно в това време, сложно време на промени, почти на прага на реалното и невъзможното, една личност с възрожденски дух и група негови съмишленици, интелектуалци се осмеляват да вклинят в тежката държавна система,
на университет, един нов университет. С амбицията той да бъде алтернатива, по-динамична и свободна образователна система за висше образование. Идеите са се раждали ето така, в малки апартаменти, но от големи личности. Професор Богдан Богданов, моля запомнете това име, е един от тези големи личности. Потърсете, прочетете за него. Той е създател на съвременното образование в България и идеолога на образованието тук в Нов български университет. Човекът, който прави път и поправя път на знанието до хиляди. И вие ще бъдете част от тези хиляди. Част от 10 000 студенти на Нов български университет само тази година. 2500 от тях първокурсници, сред които сте и вие. Годините общност от хиляди, които споделят помежду си и със света духа на нашата Алма Матер. Добре дошли, уважаеми първокурсници, при вашата Алма Матер, вашият и нашият Нов български университет. Може би патос е задължителен елемент в такива тържествени моменти, но често ще го виждате и в думите на вашите преподаватели, които горят желанието да споделят знанието си с вас. Ще си позволя да ви ангажирам още малко с моя личен патос. Студентският ми факултетен номер беше 0004. Не знам дали съм била четвъртия подред записан студент или такъв номер ми се е паднал. От градинката на Кристал минахме през още няколко по-големи сгради, за да стигнем до тук, далечни от центъра квартал. Представете си, наоколо се шириха поляни, на които пасяха живот. Всички тези модерни кооперации ги нямаше. Имаше стари, изоставени сгради на бившата вече висша партийна школа за кадри на комунистическата тогава партия. Учех оперна режисура и оставах до късно след лекциите, за да свиря на пиано. Имах малка кола, която паркирах тук пред университета, който въобще не изглеждаше така модерно. И една късна есена вечер попаднах в много странна ситуация. Отивайки към колата, видях, че една коза се беше покачила на покрива й, за да гризе клони от дървото. Да, коза пред университета. Нямаше никой, който да помоля за помощ. Повярвайте ми, положих всички усилия да я сваля от покрива. Говорих и пях и размахвах ръце, танцувах дървишки танц, но прословутото запъна се като коза ме застигна с мощна сила. Нямах друг избор, не можех да си представя как шофирам и София с коза на покрива. Седнах на една пейка срещу университета и зачаках козата да се нахрани. Тогава нямаше смарт телефони, нямаше Google, нямаше Facebook, Instagram, TikTok и се наложи да остана сама с университета и да чертая планове, да мечтая. Чертаях планове благодарение на една коза. Споменът за нея винаги ме кара да се усмихна. Сега вече преподавател в университета, също си имам своите 20 минути на смс на него всяка събота. Когато свършвам лекции, уморена сядам на една пейка и се удивлявам на всичко това, което очите ми виждат. Пред мен годините израснаха светове. Нов театър, нова кинозала, художествена галерия с творби с история, нови телевизионни студия, художествени ателиета, дигитализирани зали, библиотеки, книжарници, корпуси, спортни площадки, центрове за изкуство и наука, модерни и нови фасади, кафенета и това е само инфраструктура. А всичко вътре е наука, знание и изкуство, 50 бакалавърски и 100 магистърски и докторски програми. И представете си, всичко това е започнало в един апартамент, от една смела идея, на един смел човек и неговите съмисленици и най-вече от неговия патос да споделя знания. Сигурно не е скромно да споделя моите преживяване с това вълнение и с този патос, но именно за него бих искала да ви говоря. Но не за този патос на лудничевия, високопарния, празния от съдържания, нито за този, който разкрива възвишени категории, като чест, съдба, род, родина,
които вероятно събуждат у вас усмивки с определението, че е от Живелица. Ще говоря за простия патос, идващ от сърцето, за този, с който успяваме да убеждаваме, да предаваме знания и защо не да променяме светове. Патосът, който е на изчезване и който се надявам вие да спасите. Казва, че нашият свят се развива в последните 20 години с най-високата си скорост до сега. Живеем във времена на свръхтехнологии, времена на промени, война на пандемии. Апропо тях винаги ги е имало, но това, което е фундаментално различно, е промяната в начина на човешкото общуване. Общуването на човек с човек, подменено все по-често от общуването на човек с машината и нейните производни. Компютър, телефон, социални мрежи, изкуствен интелект. Днес получаваме в рамките на секунди информация, събрана от цял свят, от минали, сегашни и бъдещи времена. Преди време ние четяхме 40 страници за черната рокля на Анна Каренина в романа на Толстой. Висока скорост на информация, висока скорост на живот, дигитален свят и един нов бог. Бога на новата реалност, изкуственият интелект. Признавам, тук моя патос е в ступор. Вярна на новото време, дадох задача на изкуствения интелект да дефинира самия себе си и ето какъв е неговия отговор. Изкуственият интелект е ключова технология за бъдещето, която се основава на хипотезата, че основно човешко качество като интелигентността може да бъде описано с достоверна точност, така че да бъде симулирано от машина. Интелект, да, разбира, но чувства може ли да имитира? Машината, така наричам обобщено всичко, що не е човешка намерия, а технология. Може ли машината да ни даде модел за съпреживяване на чувства, на човешки чувства? Сигурно да, но да ги превърне в страст, емоция, чувство, страст, любов, вдъхновение, думи, гарант за онова, което прави общуването с запазена марка човек. Трескаво продължавам проучването, събирам разхвърлена информация без чувства, само факти. Стигам до първите 7. Факт 1. През 1950 година, преди 73 години, Алан Тюринг формулира критерии за изкуствен интелект, известен като тест на Тюринг. В него човек трябва да общува с обект, без да знае дали е друг човек или компютър. Ако остане с впечатлението, че общуваш с човек, но всъщност това е бил компютър, то тогава компютърът проявява изкуствен интелект. 1950 година. През 2012-та Джефри Хинтън, директор на отдел изследвания към университета в Кембридж и двама негови студенти в Торонто създават невронна мрежа, която може да анализира хиляди снимки и да разпознава обикновени обекти като цветя, кучета и автомобили. Факт 3. Google плаща $44 милиона, за да придобие компанията, създадена от Хинтън и двамата му студенти, а тяхната система води до създаването на все по-мощни технологии, включително новите чат-ботове, като ChatGPT и Google Bard. Факт 4. ChatGPT вече може да издържа изпитите за правоспособност и получаване на медицински лицензи. ChatGPT може да издържи с 99% резултат на тестовете за интелигентност. Факт 5. Джефри Хинтън, който често наричат кръстникът на изкуствения интелект, смята, че изкуственият интелект се развива в суперинтелект толкова бързо, че след 5 години може да стане по-умен от хората, така че, цитирам, да унищожи или трансформира обществото. Факт 6. В края на март 23-та милиардерът Илон Мъск и редица експерти призовават да се спре развитието на изкуствения интелект, цитирам Мъск. Системите за изкуствен интелект с разум, който съперничи на човешкия, могат да създадат големи рискове за обществото и човечеството. Последен факт. Днес евродепутатите настояват законодателството на Европейския съюз за изкуствения интелект да насърчава иновациите и да гарантира безопасността и правата на човек. Ние не сме против технологиите, но искаме етични технологии, казват евродепутатите.
Теориите, свързани с въпросите за изкуствения интелект и природата на разума, могат да бъдат открити още в древността, в митологията, художествената литература, в философията от античността, киното, изкуството. Сценариите винаги за него са диаметрално противоположни, от неговите ползи до апокалиптични такива. Изкуственият интелект може да разреши неразрешимите до този момент проблеми и дилеми за нашето съвремие, като например тези за здравеопазването и за лек за нелечими болести, но може да стане и напълно независим, извън от човешкия контрол. За мен въпросите са два. Кой ще е първи при взимане на решение? Машината или човекът? И ще измести ли прогреса на откритията в науката, вярата и искреността в общуването между хората? Страстта между тях. Човекът е застанал в сянката на машината и ако тази машина реши да мине през човека, ни трябва спешен антидот. Онова, което тя не може. Машината не може да говори със страст, да говори с чувство, поне за сега. Сълзите на машината са неосъществима абстракция. Усмивките също, поне за сега. Човекът може да плаче на филм, да се смее на театър, да препрочита със страст книга, да стои вдъхновен пред картина или настръхнал да слуша музика. Поне за сега. Преподавам драматургия на операта, там където чувствата се увековечават като човешки модели на поведение. Мисля си за патос, методът, който е синтез на логика и емоция в убеждаването на другия. Може би това е ключът в тази кратка, малка дума, пълна с чувства, логика и страст. Константин Сергеевич Станиславски каза: една мисъл, преди да стане мисъл, е била чувство. Мисъл плюс чувство е равно на патос. Дали това е антидота, който може да ни отличи от машината? Дали това е наивно мое твърдение? Ми трябва доказателство. Питам интелекта за понятието патос. И някъде в отговора му стигам до Аристотел. Аристотел, знаете, прочут философ от Древна Гърция, живял преди повече от 2300 години. Ученик на Платон, учител на Александър Македонски, автор на голям брой велики философски идеи, който дава рецепта за човешко общуване в три метода за убеждение. Първият – етос, или как да спечелите доверието на другия. Неговите съвети. Изградете изказването си на истински факти. Като познавате добре темата, говорите от личен опит, споделяте историите, показвате емпатия към аудиторията. Говорете с ентусиазъм, страст и енергия. Методът логос, или как да убедите събеседниците си с аргументи. Използвайте ясен език, който другите разбират. Изберете темата да е значима, подходяща и полезна за другите. Реалистична и достоверна, но уникална и специална. Говорете с логиката на причината и следствието от нея. Балансирайте за и против и бъдете непредупредени. И заснете защо трябва да се направи нещо, вместо това защо да не се прави. Акцентирайте на позитивното. И моя любим метод. Патос, или как да говорите с емоционален ефект, за посланието, за да спечелите съмишленици, да изградите връзка с другите и да ги вдъхновите към действие. Бъдете себе си. Разказвайте характерни и запомнящи се истории. Използвайте факти и визуална среда, снимки, видео. Говорете с идеята, че помагате на аудиторията си. Включете слушателите, ангажирайте ги в диалога, окуражете ги към действия. Покажете чувствителност, емпатия, грижа за другия. Говорете със страст, ентусиазъм, достоверност, надежност. Бъдете етични. Вдъхновявайте с примери и мотивирайте, като чертаете нови хоризонти. Накарайте другите да се чувстват добре, да се усмихват, да са ентусиазирани, да са щастливи от това, че са припознали вашите идеи за тяхни. Изкуственият интелект знае много и за Аристотел, и за неговите методи на убеждение, но дали може да приложи етос, логос и патос? Да. Сигурно с етоса и логоса невронната мрежа ще демонстрира убедителност, но да намери патоса? Патосът все още е патент единствено на човек.
Само човекът може да създаде емоционална връзка между хората, само човекът може да провокира чувства и да вдъхнови чрез силата на думите. Емоционално обременените думи, страст, образи и силни аргументи. Нека да пазим това човешко умение. Споделям всичко това с убеждението, че вие, уважаеми първокурсници, уважаеми колеги студенти, ще знаете, че винаги имате избор. Изборът е пред вас да убеждавате съзнанието на интелекта, изкуствен, придобит или природен, но и с патоса на вашата логика и преживян емоционален опит. Умения, които вашата алма матер ще развива и ревниво ще пази вас. Завършвам с още една мисъл на гурото на убеждението в театъра Константин Станиславски, Сергеевич Станиславски. Говорете на очите, а не на ухото. Очите са най-чувствителният орган, водещ до усещането за мисъл. И за финала изкушавах се да попитам изкуствения интелект какво мисли за коза на покрива. Не го направих, запазих това преживяване за себе си и знам, че когато имам съмнение за житейски казус, трябва просто да седна, да си представя козата на покрива, да се усмихна и да намеря мисли за бъдещето с оптимизъм. Този материал е генериран с помощта на ChatGPT, който сам формулира възможностите и опасностите пред своето развитие и неетично използване. Благодаря ви за това, че споделихте моя патос. Страстта и логиката ми са изградени с достоверност, искреност, факти, емоционален опит и най-вече знание, голяма част от което придобих тук, в Нов български университет, моята алма матер. На добър час, колеги! Благодаря на доцент Найденова за интересните истории и вдъхновяващи думи. Къде, ако не в университетска среда, страстта към интелекта може да се възпламени най-добре. Нали така? Скъпи колеги, скъпи студенти, скъпи гости, на мен не ми остава друго, освен да пожелая на всички нас да разпалваме страстта към знания, да развиваме интелекта и да не забравяме, че сме една общност. Заповядайте в градинката зад аулата, за да заедно се насладим на концерт, организиран от студентски съвет на Нов български университет с подкрепата на студенти от департамент музика. Благодаря ви и успешна академична година!